Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Вие сте с България в 60 минути на 8 април, сряда. Това е ден, в който си спомняме за най-многобройното етническо малцинство в Европа и празнуваме ромската култура. Ето какво ще видите в предаването днес. Мобилни екипи започнаха да вакцинират срещу COVID желаещите хора без дом в Русе. Започнаха проверки на качеството на агнешкото месо по магазините преди Великден. Стара пожарникарска кула в Бургас стана музей. Днес отиваме в Русе, Благоевград, Варна, Бургас, Панагюрище, село Брестовица и Димитровград. Магистрала Тракия също заради катастрофа там. Да видим и репортерите, които се включват днес на живо. Здравейте, колеги! Нивелина Няголова, Слави Илиев, Айше Сали, Николай Решинов. Нивелина, да започнем от теб с две думи. Здравей, Мариана! Ще ви покажем как тече кампанията по набирането на дрешки за пролетно-летния сезон за деца в риск в цяла Варненска област. Слави! Здравей, Марена! В прякото ни включване от Благоевград ще се включим в първата за годината открита тренировка на местния клуб по американски футбол. Добре, ще. Здравей, Мариана! Ние днес тук в Панагюрище ще покажем от какво са вдъхновени златните украшения, изработвани от панагюрските златари, така че останете с предаването. Ники! Каним ви, уважаеми зрители, да бъдете наши задочни виртуални гости на винената столица на България, село Брестовица, което село най-после ще си има винен музей. Но подробностите след малко. Тук сега ще скочат много населени места. Кое е винената столица на България? Но важното е, че при такива покани от нашите очарователни репортери няма как да устоите и да не останете поне час, а и повече с БНТ. Започваме! При тежка катастрофа тази сутрин на магистрала Тракия загина човек. Движението беше затворено и двете посоки. Цистерна и тир се блъснаха в района на 6-ти километър. Цистерната е ударила тира, който е бил пред нея. Разцепила се и се е запалила. Шофьорът на цистерната е загиналият. Огънят продължи до ранния следобед. Колите бяха отклонявани по обходни маршрути часове наред. В този час обаче магистралата е отворена и двете посоки. Русе е първият град в страната, където започна масовата вакцинация срещу COVID-19 на бездомните хора. Кризисната трапезария на Българския червен кръст в града беше превърната в импровизирана амбулатория. Днес вакцината достигна само до 10 души. Останалите, за съжаление, бяха върнати заради наличие на алкохол в кръвта. Предварително всеки един е уведомен да ни консумира алкохол поне предишната вечер. Теста ни с алкохол е с помирисване. 56-годишната Антуанета Драгулова е сред издържалите теста за алкохол. Затова и получи ваксина. Не се притеснява, че е на AstraZeneca. Съсилици в черния дроб, в мозъка поражение. Той нещо е примерно на 1 на 100 хиляди. Тъй, че процентът е изключително малък. По-голям е риск, ако не се вакцинираш. Аз съм клошар. Човек изхвърлен от всички възможни ъгли. Имах 1 лев и го давахме за хартийки, що сме пушачи. 200 са бездомниците в Русе според последното преброяване на доброволците от Българския червен кръст, но ваксината на AstraZeneca ще достигне само до 25 от тях. Причината е, че хората, които живеят на улицата, нямат достатъчно информация за имунизацията и са недоверчиви. И въпреки, че трудно могат да спазват мерките за контрол на инфекцията, повечето отказват да се ваксинират. Те не разполагат с ежедневна баня,
Дори не разполагат с ежедневна мивка, където може да си измият ръцете 3 пъти на ден, след като пипнат нещо замърсено. Те сидят по пейките, по които децата сидят. И ако има някой, който безсимптомно кара заболяването, той може да зарази десетки хора. Аз виждам всеки ден заразени по 150 до 300 души, които излизат в системата, които трябва да се проучат. От 3 души нещо непосилно за толкова малък колектив. Виждам напоследък много млади хора, които се разболяват, и отлив от имунизацията на AstraZeneca. Ваксинирането на бездомниците ще продължи и следващата седмица. Извършва се през 15 минути, за да няма струпване на хора. Предполагам, че като видят, нали, че нещата не са страшни, ще има и други желаещи. Ако получат някакви симптоми, ще вземем мерки и ще помогнем на всеки един. Мобилният екип на РЗИ желая да вакцинира и хората от ромските квартали в Русе, но работата им се затруднява, защото няма медиатор. Затова ще се насочат към домовете на трудноподвижните хора, които искат да получат първа доза от ваксината. Така стоят нещата в Русе. Българската агенция по безопасност на храните започна сериозни масирани проверки в дните и седмиците преди Великден. Следи се за качеството на продуктите, които традиционно са на трапезата ни по празниците. Агнешко месо, яйца, козунаци. Наш екип се включи в проверка в месарски магазин в Благоевград. Имаше ли нарушения и за какво да следят хората, когато купуват месо, разказват Станислава Христова и Димитър Бълджиев. След легитимация на инспекторите от Агенцията за безопасност на храните, проверката започва. Докторите следят за произхода на месото, температурата на съхранение и дали то е в срок на годност. Проверяват се и документите на магазина. Виждат откъде е произхода. Нашата фирма работи само с българско месо. Търговище, Петрич от региона. Всичко минава през кладница. Има печат. Пипане през около месото. Състоянието на робот цвят. Леки мехурчета, това е съвсем специфично за агнешкото месо. В търговската мрежа в Благоевград основно се предлага българско агнешко месо. То е на цени между 14 и 16 лева за килограм. Месото родно производство е маркирано със син печат, а вносното е с червен. Нема да взимаме. Ние сме пенсионери на 200 лева пенсия. Откъде е агнешко? Нема. Пари немаме. Да. Колко трябва да е цената на агнешко? Гледай колко лекарства съм купила, ние сме пенсионери. Гледай, една чанта лекарства. Агнешко не. Нямам агнешко по едно яйце и така нещо. По зеначата и това ще прекараме Великден. Скъпо, не скъпо, трябва да се купи. Традицията трябва да се спазва. Какво ще си купите? Цяло агне или плешка? Ами ние сме 3 семейства, едно цяло агне ще купим. През следващия месец инспекторите от Агенцията по храните ще проверяват и произхода и правилното съхранение на яйцата и козунаците, които също са част от трапезата на българина за Великден. Козунаците ние си ги проверяваме в предприятията, в които се произвеждат, но това, което може потребителя да следи, е срока, който е обозначил самия производител. Яйцата имат една маркировка, всички сме я виждали, да следят, да закупуват яйца, които са маркирани. Така ние знаеме откъде са и там колегите са извършвали контрол. До момента няма установени нарушения при проверките в хранителните и месарски магазини. Ако такива бъдат открити, глобите са в размер от 1000 до 4000 лева, а при повторно нарушение санкцията е 6000 лева. Пример от Благоевград, но същите фактори важат за цялата страна. Така че бъдете на щрек, когато пазарувате за празниците, тогава винаги има опасност да ни пробутат нещо некачествено. И когато то е за храна, нещата стават сериозни и неприятни. Продължаваме нататък. Знаете, в България в 60 минути отделяме специално внимание на кампании, които помагат на хора в затруднено положение. Добрината винаги ни е на сърце. Такава е следващата история.
Сдружение Василица е събрало дрехи за над 100 деца от уязвими групи във Варна и село Въглен. От организацията предлагат, ако разчистваме гардеробите в детските стаи и се чудим какво да правим с всички онези чудесни, повтарям чудесни, а не за изхвърляне, но вече омалели дрехи, да зарадваме с тях някои от нуждаещите се семейства с деца на възраст от 5 до 18 години. Къде могат да се занесат детските дрешки? Има ли изисквания към вещите, които събира сдружението? Ще разберем от Нивелина Нягова. Нивелина, здравей! Здравей, Мариана. Да, има изисквания за дрешките, които ще се даряват. Тук в момента тече много активна дейност, въпреки че кампанията вече е на приключване. Доказателство за това, че има много хора с добри сърца, са тези дрешки, които буквално преди няколко минути пристигнаха. Това е една от последните пратки, които се приемат тук в фондация Василица. А иначе дамите от фондацията и доброволците вече 13-та година се грижат за децата в риск. И сега ще ви покажа как точно се сортират дрехите и какви, ще разберем какви са изискванията. Здравейте, мили момичета, вие сте доброволци към фондацията. Кажете ми, сега виждам тук дрешки за... Това са за малки дечица. Да. Ами, това е лече, току-що, което прибрахме, и блузката са за около 2-4 годишни деца. И... Какви дрешки изпращат тук при вас хората? Различни, за момичета, за момчета, за възрастни. Има ли такива, които да не стават да се даряват? Има. Повечето, нали, има и някои, които стават, и някои не. Тези, които не стават, ги заделяме. И като цяло това. И така, и сега вие очакват ви няколко чувала, няколко кашона, докъсно тази вечер май ще сортирате. Ами да, най-вероятно. Но пък има добри хора, които се старат дрехите да са здрави и да по-ни улесняват работата. Разбира се, когато се заделят дрехи, винаги се внимава да няма някое скъсване, да няма петно, но повечето вече са по-здрави и но все повече става, така че... Добре, пожелавам ви лека работа, момичета. Оставям ви, за да си вършите своята работа. Ето така изглеждат вече сортираните дрехи. Има си надписи във всеко кашонче. Момиче на 16-18 години, момче на 2-5 години. Прекрасни дрешки. Така е, децата бързо растат, много бързо вече износват тези дрехи и не могат да влязат в тях. Това е Галя, с която сега ще си поговорим за това как протече кампанията, за колко деца намерихте дрешки и как точно правите комплектите. Здравейте на всички, на вас, на вашите зрители. Кампанията вече е почти към края си. Ние обявихме за 70 деца и семейства от Варденска област, но реално до тук подкрепихме над 140 деца от различна възраст, от 2 годинки до 18 години. Знаем предварително кои са нашите деца, защото вече дълги години работим с тази кампания и знаем кои са нуждаещите деца. Освен това имаме и помощници, които също ни помагат и ни дават информация, кои деца имат нужда. Сега, само дрехи и обувки ли могат да се даряват и трябва ли предварително да са минали химическо чистене или стига просто да минат през пералнята? Стига да минат през пералнята. Нямаме изисквания да бъдат минати през химическо чистене, защото знаем, че това е скъпо. Но е важно наистина дрехите да дойдат много чисти и да бъдат годни за употреба, защото през годините и сега дойдоха много дрехи, които ние изхвърлихме. И не е идеята хората да си чистят гардеробите, а наистина да можем да помогнем на нуждаещите си. Обувки също се събират? Обувки се събират, но нека пак да подчертая да бъдат годни за употреба, да не бъдат обувки, които са много изхабени и са изкривени. Така, само за пролетно-летния сезон събирате сега дрехи, нали така? Към момента събрахме дрехи за пролетно-летния сезон. Септември месец ще подновим кампанията вече за зимния период. Добре, и сега за есенно-зимната кампания ще ни разкаже Мариана, която също от фондацията. Здравейте, какво ще се случи от септември нататък? Какво ще бъде по-особеното на тази кампания? Да, аз сега ще анонсирам новата кампания. Тя ще стартира от 15 август. Като основна мисия на Сдружение Василица, това е да подкрепим децата и семейства, деца, които са застрашени от отпадане от образователната система. Нашата идея е да ги върнем обратно. Затова молим нашите дарители да подготвят ученически пособия. Тетрадки, химикали, молив, всичко, което е необходимо за ученика.
Добре, имате ли вече предварителна бройка за това колко деца се нуждаят или те първо ще набирате тази информация? Ами общо, заето бройката е същата като предишните кампании. Нали, ние подкрепяме децата и семействата дългогодишно. Това не е само еднократен жест. Но са над 100 деца. Да. Над 100 деца. Добре, много благодаря. Успех ви пожелавам и сега в тази кампания ще тръгнете да разнасяте дрехите. Както разбрахте, всеки, който иска да дари дрешки или обувки, трябва да се съобрази с изискванията. Те наистина да бъдат изпрани, да бъдат чисти и да могат да се носят от други деца. Циповете да работят, копчетата да се защити. Добре сте дошли, за да помогнем на децата в риск. Така е. Семействата в нужда, семействата в неравностойно положение и техните деца също има достоинство и те не носят парцали. Така че ако имате такива, ако имате дрехи с петна или са мръсни, не ги дарявайте. Просто ги схвърлете. Сега към Бургас. Сградата на Бургаската пожарна вече е изцяло обновена. Направен е освен ремонт на външните и вътрешните пространства, вътре в старата пожарна кола е създаден и музей на огнеборец. Еляна Цанова разказва. Сградата на Бургаската пожарна е построена през 1934 година на най-високата точка в града. Това осигурявало възможност на дежурните огнеборци за постоянно наблюдение във всички посоки. Реално от тук дежурният е седял и е наблюдавал. При възникване на пожар, камбаната е бия на камбаната и пожарните са тръгвали към происшествието. Сега обаче 18-метровата кула е неизползваема и е превърната в 4-етажен музей на огнебореца. Преди да влезем вътре, виждаме богата колекция от снимки. Първата снимка е на пожарната от 1934, как е изглеждала сградата ни, тъй като се е считала за малка и неподходяща за пожарна, е била съборена на същото място и изградена наново. Стари албуми и документи, както и автентични пожарогасители, са само малка част от 100-годишния архив в музея. Тук виждаме и по какъв начин дежурната смяна е получавала сигналите. На пулта, който виждаме пред нас в момента, преди години са излизали сигналите от всички държавни предприятия. Всяко едно копче, светвайки, означава, че има сигнал от някои от обектите, които са били в Бургас. Освен създаването на кулата музей, изцяло ремонтирана е и сградата на пожарната. Огнеборците признават, че са се отоплявали с саморъчно направени от тях радиатори, които са включвали само 2 часа преди и след обяд. Сега обаче разполагат с изцяло подменена отоплителна инсталация. Така ли, че не сме оставали на студено, няма как да оставим техника и хора да работят на студено, но преди това, че вече парите ще идват за отопление, ще бъдат по-малко. Се надяваме да ни се подобрят останалите неща. Покрива на сградата на пожарната, който можем да видим как е подновен и имаше сериозни течове през годините и не е правен такъв ремонт никога от построяването, бих казал, на пожарната. Монтирано е енергоспестяващо осветление с датчици, а старите врати и прозорци са сменени с нови. Цялостното финансиране на проекта е по оперативна програма Региони в растеж 2014-2020 година. България в 60 минути продължава. След малко Хриси Балинска ще ни каже какво ще е времето през почивните дни. Вече никой не може да предвиди това. Ето какво още ще видите. Как се играе американски футбол? Отиваме на открита тренировка на отбора в Благоевград. И големите играят. Но на маса ще ви срещнем с клуб по настолни игри в Русе. Брестовица ще има свой музей на виното. Как можем всички да се включим? Сега темата е американски футбол, който не е от най-популярните спортове от нас, трябва да си го признаем. Мнозина го приличават на ръгби, други пък го свързват с супербола, това огромно събитие с супер висок рейтинг в Съединените щати, в който цял свят следи изявите на поредната суперзвезда от поп-музиката, които пеят в почивките. Трети пък са влюбени в този спорт, сформират отбори и участват в първенство. Както ще видите сега. Момчетата от отбора на Благоевград Грифинс днес провеждат открита тренировка, на която присъства и наш екип. Слави, здравей! Може би и да ни кажеш защо Благоевград има отбор по американски футбол?
То за теб се вижда. Здравей, Мариана ми. Може би защото има американски университет в града, защото има американски университет в Благоевград. Може би това е и причината. Но Грифинс, днес с открита тренировка, този спорт малко популярен у нас, отдавна прескочи пределите на Америка и вече тук в България, дори и в Благоевград. Момчетата са с открита тренировка, те се подготвят за тази тренировка, а тя има една основна цел да популяризира този спорт. Павка, така ли е? Това ли е целта на тази открита тренировка? Здравей, Слави! Да, точно така. Целта на тази тренировка е американския футбол да се популяризира извън средата на американския университет. Основна цел ни е да привлечем повече играчи от Благоевград, защото в момента сме изцяло само студенти от Американския университет. Докато моят оператор Федор Сургов не е тръгнал към момчетата, да покажем екипировката. Тя е много специфична, също и топката. Ти ще разкажеш няколко неща за нея. Разбира се. Значи екипировката, тук имаме най-важната част, която е каската. Тя предпазва главата. Или шлем. Шлем, да. Пази от удари по главата и от най-вече от сътресения. И тук, вече втората най-важна част, под тениската тук, имаме корите или падовете, както ги наричаме. Препазват от удари около гърдите или рамената. А топката, вече основният елемент на спорта. Да, това е топката. Слави. Доста по-различна от футболната. Например. Да, доста. Подобна на ръгби топката. Момент, тежи ли много екипа? Тежи ли много екипа? Само това исках да попитам. Павка, екипа като килограми тежи ли много? Тежи, да, най-вече каската. Горе-долу около 5 кг поне постоянно трябва да се тича с тях. Всичко това е върху състезателите по около 5 кг. Да. И още един въпрос. Пък е лека, Мариана, за сметка на това. Да, изглежда тежка, но реално е лека, направена от синтетична кожа. Още един въпрос, Мариана, слушам те. Сега, винаги съм се чудила. Играчите по американски футбол имат впечатляваща физика. И тъй като и много български момчета искат такава физика, аз съм сигурна, че ще проявят интерес към този спорт. Обаче, кое е първо, кокошката или яйцето? Значи, първо трябва да имаш такава физика впечатляваща, за да станеш футболист по американски футбол. Или обратното, ставаш футболист по американски футбол и добиваш тази физика. Павка, първо трябва да имаш физиката, за да си състезател, или след това, като започнеш да тренираш този спорт, придобиваш онази сила, онази физика, която е необходима за състезателите по американски футбол. Доколкото знам, аз няма никакви изисквания за възраст, за физическа форма, за тегло. Така е, да, защото американския футбол имам много различни позиции, някои, които повече се тича, други, които повече се изисква сила, за да се блокира. Така че като цяло възраст, бих казал от 15 до 40-45 години, но най-вече зависи от колко един човек се поддържа физически. Сега разкажи няколко изречения за правилата, те са много важни. Аз ще подам на Кристиан. Кристиане, справих ли се? Браво. Супер. Правилата да разясним с няколко изречения, защото те наистина са доста. Да, значи силно опростено. Има отбор на атака и отбор на защита. Целта на атаката е да премине ендзоната, която е всъщност линията на другия край на игрището. Когато атаката го направи това, печели 6 точки или тъчдаун. А целта на отбора на защитата е да спре атаката. А атаката има ограничен брой опити, за да направи този тъчдаун. Ако защитата ги спре, защитата печели и вече се сменят. Идва отбора на защитата, идва отбора на атаката, на атаката идва на защитата. Казваме открита тренировка, търсиме момчета. Какво е необходимо за желаещите да тренират този спорт? Най-вече сърце, предполагам. Да, най-вече сърце, но също хъс, дисциплина и постоянство, защото все пак американският футбол е доста мъжки спорт. Трябва да си постоянен на тренировките. И да имаш хъз в себе си, защото има доста спортна агресия и се изисква доста хъз. Сега, тук в България нямаме Том Брейди, нямаме толкова известни състезатели по американски футбол, нямаме такива звезди, но пък важното е, че имаме 11 отбори, имаме първенство. И вие се готвите за първенството. Да, точно така.
Есента започва първия официален национален шампионат, организиран от новата Българска федерация по американски футбол. В момента правиме колкото се може повече тренировки и открити тренировки, за да придобиеме нови играчи, за да може да сме готови за това първенство. Защото все пак голяма част от отбора сега завършваме и няма да сме в Благоевград. Затова трябва да тези, които остават, да ги подготвим по колкото се можем и новите играчи също и тях да ги въведем. Аз ще попитам и Кристиан нещо. Кристиане, може ли да те попитам и теб нещо около този интересен спорт? Мнозина казват, че сте ръгбисти, сравняват би с ръгбистите. Каква е разликата? Спортът е, бих казал, доста различен. В самите правила и в самата подготовка също. По това, което си причате, че са доста така мъжки. Има го физическия контакт. И това блъскане, което е типично и за ръгбито. Има и голяма опасност от контузия. Има, това е така. Затова казвам, че е мъжка игра. Не е за всеки. И затова може би често ги объркват двата спорта. Но по правилата си, по происхода си, доста различни. Нищо против ръгбистите, но лично аз предпочитам американския футбол. И защо се запали тип на американския футбол? Ами... Какво ти харесва в него? Може би контактите. Предполагам, това е едно от тези неща. Другото е самата тази конотация, която идва от Америка. Супербола, това е най-гледаното събитие в света. И доста хора може би се чудували за Супербола, но не знаят за самия спорт. Аз бях всъщност доста дълго време така. Гледах Супербола веднъж на година и се запалих по спорта оттам. Там нататък почнах да го следя и честно казвам, много ми допадна като идея, като всичко. И най-накрая, като идвах в университет, имах възможността да се запиша тук при Грифинс и въобще не съжалявам. И желая успех на Грифинс, Павка и на теб и на целия отбор. Това е от Благоевград, само да допълня, че като всеки американски спорт и като всеки американски клуб в различните спортове, и тук има маркетингов отдел, който се грижи за популяризирането на Грифинс. Не успяхме да разговаряме с момичетата, които са от този отдел, но следващия път може би. Това е Мариана от Благоевград. Пожелавам успех на Грифинс и на всички състезатели от всички отбори в България, които искат да популяризират този наистина все още непознат спорт в България. Дано, колкото повече, толкова повече. Така че защо не един нов спорт да имаме запалени хора в България? Слави, казваш, нямаме Том Брейди, най-великият им играч или един от най-великите, но трябва да отбележа, че доколкото си спомням, Том Брейди е женен за така бразилския топ модел Жизел Бюнхен. Така че се оказва, че американският футбол има и неочаквани косвени ползи и облаги, ако може това да привлече повече състезатели и повече хора, които да се запалят. Виждам, че е много слънчево там, а и футболистите бяха така доста прекрасно. С къс ръкав. Топло ли наистина в Благоевград? Знам, че там е винаги по-слънчево от много места в България, но как е в момента? Слънчево е, обаче има така северен вятър. Това прави малко по-студено ясно времето, но иначе е приятно. Реже студа, момчетата просто сезона. Са мъжки момчета и затова явно са с къси клинове. Много ти благодаря за това. Питам за времето най-случайно. Хриси Балинска в студиото вече и тя ще ни каже, сняг ли ще вали, слънце ли ще грее, 20 или минус 2 градуса ще бъде тази сълта и неделя. Хриси, здравей! Добър ден! Твърде променливо остава времето, дори в момента, и ако в Благоевград това, което видяхме в момента, че наистина е съвсем слънчево и хората могат да си позволят да бъдат по къс ръкав на картата, ще видим, че все още има и райони с валежи. Виждаме Ахтопол, в момента е 2-4 градуса. Не случайно соча него, защото той беше последният град вчера, където достигна студеният въздух, който обхвана цялата страна. И вчера в Ахтопол беше 21, за разлика от около нулата в София, където валя и сняг. Вчера 21, днес 4. Горките това ахтополци. Е този северозападен вятър, с който проникна по-студен въздух. Но за разлика от вчера, когато поривите му достигаха 70-80 км в час, той е с перспектива да отслабне през нощта и да спре. С няколко думи, нещата съществено ще се променят за почивните дни. Очаква ни слънчево време и съществено затопляне. Ето,
какви температури ни очакват в събота и неделя. Трябва да обърнем внимание, че особено в събота сутринта ще бъде твърде студено. В по-голямата част от страната температурите ще бъдат под нулата, което не е необичайно за месец април, но със сигурност не е много приятно, но през деня бързо ще се повишат. И ни очакват ни много приятни температури между 13 и 16 градуса. Много слънчево ще бъде и по Черноморието. Вече започваме да обръщаме поглед и натам, наближава сезона, но за съжаление на тези, които ще изберат морския бряг за уикенда, там ще бъдат най-ниските температури между 10 и 12 в събота и между 12 и 14 градуса в неделя. И сигурно ветрец ще има. Да, причината е вятъра, да, който е от морето, който все още е с температура 8-9 градуса, но това пък е ефектът, който търсим през лятото. Там също винаги така е по-хладно, да, и всяко предимство понякога се превръща в недостатък, но с няколко думи, наистина чудесно време в събота и неделя, каквото и да избере човек, за да бъде на открито, на чист въздух, включително и в планините, все още много добри условия за ски. Страшно много сняг натрупа като за месец април и разбира се, в следобедните часове пистите вече не са толкова подходящи, тъй като температурите и там, в курортите ни, ще бъдат над нулата в събота и неделя. Но това мисля, че са добри новини на фона на облачното време навън и твърде студеното за за момента, да, за сезона и за този началото на април месец, и с което действително вече като че ли почти свикнахме и ни подсещат, може би, че трябва да приключим. Това е един страхотен кадър на нашият фоторепортер на БНТ Десислава Колилиева. Малко сняг на фона на идващата пролет. Скоро ще остане само в снимките. Да, сняг и теменушка. Много добре илюстрира времето, което така от началото на годината непрекъснато не спира да ни изненадва. И много в тон е тази теменушка с прекрасната ти пролетна рокля. Подозирам, че си я облякла точно в чест на този слънчев уикенд, който предстои, нали? Разкрихте. Разкрихте. Сега, Хриси Балинска е заклет почитател на ските. Тя се представя добре и в състезания. Обича да е на открито, обича спорта. Аз също. Обичаш ли обаче да играеш на настолни игри, ми кажи? Да. Аз, честно казано, не особено, обаче виждам, че все повече млади хора се запалват по някакви такива игри. Нормално, естествено, забавленията от дома са особено актуални в днешно време. На мода станаха именно настолните игри. Сега ще ви дадем идея за добро прекарване с семейство, с семейството или пък с приятели по този начин. Когато времето е лошо. Да, и когато уикенда не е толкова лошо. Здравейте! Мисля, че няма да преувелича, ако кажа, че в момента се намирам в рая на настолните игри. Защо е така ли? Защото ето вижте тук на тази стена зад мен всички тези кутии са с настолни игри, за които предполагам, че дори вие като мен не сте чували и не сте и предполагали, че съществуват. Сега ще ви срещна с собственика на тази впечатляваща колекция. Това е Димитър Делев, русенецът, който е основател и на местния клуб за настолни игри. Здравейте, Димитър! Здравейте! От мен. Кажете откъде е тази страст към настолните игри? Ами, как да кажа, аз от малък обичам да играя игри. Първо играх компютърни игри, от малък обичам също така, чета и книги, обичам да говоря с хора и след като известно време ми отне така да съчетая тия три страсти, още после като се появиха двете ми малки деца, сега нямаше време за трите, това го бидинг в едно като цяло. А знаете ли колко точно са игрите в тази колекция? Ами, точно колко, ще ви излъжа, но някъде около 300 може би за момента. Има и по-големи колекции в България, в смисъл знам за хора, които имат по няколко хиляди, но да, всъщност 300 е моята бройка. В продължение на колко години сте ги събирали? Трудно ли се снабдявате с тях? Ами, то е въпрос на страст и желание да ви кажа честно казвам. Аз се запалих може при около 4 години и първата година събрах около 100, може би, така че не отнема толкова време, зависи колко се запалиш. Стига да има човек желание, бързо се случва. Интересно ми е, има ли интерес към тези настолни игри? Питам ви, защото обществена тайна, че младите хора предпочитат да изкарват свободното си време пред компютъра, играйки електронни игри.
на практика. Така, да, мралите хора обичат нещо да им е поднесено готово, честно казано. Докъснотната игра трябва само си я случиш, трябва да разпънеш на маса, трябва да си включи фантазията и въображението. И съответно трябва да обичаш да размишляваш на тези, смисъл да можеш да свържеш нещата вътре в играта. Сега продължаваме разговора с едни от най-големите почитатели на настолните игри в Русе, които вече играят тук до нас. Здравейте, кажете ни повече за тази игра. Здравейте, това е стратегическа игра на военна тематика. Малко по-сложна е играта, но с обяснение, аз в момента обяснявам на приятелите точно правилата, за сега сме започнали тази игра. Вие сте четирима, може ли да се играе с по-малко или повече хора и за каква възрастова група е подходяща? Значи играта може да се играе дори сам, с определени настройки, но иначе базовата игра е до 5 човека, след това може да се надгради до 7. Така да се каже, доста хора могат да играем. Интересно ми е да разбера колко време може да продължи една такава игра. Чувала съм, че може и година, така ли е? Ами вярно е, да, като цяло за всяка игра. Това зависи от броя на играчите, зависи колко често се събират, колко са добри и желанието във всеки случай. Но за тази игра по-скоро бих казал, че между час и половина-два и ако сме повече хора, може и до 4-5 часа да отнеме. Продължавам с единствената дама в компанията. Тези настолни игри дали са запазена територия повече за мъжете, за момчетата? Ами не бих казала, честно казано. Може би понякога се наблюдава както в тази компания такава тенденция, но със сигурност не съм съгласна, че са запазена марка само за мъжете. Вие самата колко често посещавате клуба? Колкото се може по-често. Аз принципно уча в София, но винаги когато се върна, веднага идваме тук. Забавлявате ли се? Да, винаги. Сега ще попитам тук и последният играч. Както вече споменахте, младите хора предпочитат електронните игри, а вие защо предпочитате настолните? Здравейте! На мен е, примерно, ми допада повече социалния фактор. Може да се видим с приятели, да се поприказваме така в очи в очи, докато при електронните занимания това го няма. И това е голям минус, според мен. Отделно, доста да предизвиква да си размърдаш силото вещество и доста по-забавно. Благодаря ви. Приятно изкарване ви пожелавам с тази настолна игра. Както разбрахте, уважаеми зрители, настолните игри са една много добра алтернатива за свободното ви време в почивните дни, пък и не само тогава. Сигурна съм, че повечето от вас имат поне домино или не се сърди човече в къщи. Намерете ги къде са, изтупайте ги от пръха и се забавлявайте. Факт, освен, че е забавно и е чудна гимнастика за мозъка, а всички имаме нужда от такава. Сега отиваме в Панагюрище, което е известно с златарските си традиции. Само преди няколко месеца изложбата с някои от най-красивите образци в историческия музей беше обновена и Айше Сали сега е там, за да ни разкрие целият този блясък. Нали така, Айше? Здравей! Точно така. Здравейте! Отново ние се намираме в Джуновата къща тук в историческия музей в Панагюрище, където са запазени едни от най-добрите образци на този занаят. Интересни факти научихме за златарството тук. Разбрахме също така, че панагюрци все още пазят такива красиви орнаменти, които се предават от поколение на поколение. Така е и с нашия събеседник днес Ирина Ботева, главен уредник в музея. Разбрахме също така от вас, че тук имате една много интересна традиция за пробиването на ушите на момиченцата. Каква е тя и какъв е всъщност смисъла, който се влага в нея? Дълги години в нашия град ушите на момиченцата се пробиваха с обици, които бяха направени от местните златари. От сребро, разбира се, за да може среброто, което е антисептично, да не създава възпаление в ушите. И тези обички имаше почти за всяко момиченце. Те завършват с доста изострен край, който направо да пробие ушите и така да си остане обицата на момиченцето на нея. Аз също съм имала такива. Имам пазя в себе си такива обички, с които са ми пробити ушите. След това вече моите дъщери по друг начин се пробиха ушите, но въпреки това местните златари ги изработваха, за да може да се ползват за тази цел. Красиви орнаменти виждаме тук, от гривни през пръстени и обици. Всъщност, как се е обличала панагюрката? Какво е било важно за нея? Къде е носила всички тези толкова красиви украшения?
По спомени на пътешественици, минавали през Панагюрище, е записано, че всъщност панагюрката се е обличала красиво с местното облекло, панагюрско облекло, което е доста впечатляващо. По-строго то не е така цветно, както облеклото в други райони на България. Но освен, че се е обличала така, тя се е киприла и се е кичила с всички накити, които е подарявал нейния съпруг. Тоест бижутата са били един вид акцент в това строго разбира облекло. Разбира се, че е трябвало да бъдат акцент, защото тя се е кичила, вие видяхте, и с много красиви пафти, изработени с техника филигран, с пръстени, с обици, с гривни, с тези дълги гердани, които ги има в нашата експозиция. Позиции показани. И по този начин тя вече, излизайки навън, доста горда и напета жена, е правила много голямо впечатление. И дори така на някои места пишат панагюрката, като върви, всички накити по нея трептят, извънтят и, разбира се, правят впечатление на околните. И виждаме също така, че в накитите има и много флорални елементи, много цветя. Какво е присъщо всъщност? Доколкото разбираме, те много вдъхновяват панагюрските златари. Да, тези елементи, които се наблюдават и в накитите, и в пафтите, те са използвани и при дърворезбените украси на църквите, на къщите също така. Изобразявани са и в стенописите на къщите и съответно те след това са пластично изобразени в накитите. Наистина, знаете много добре, че тези флорални нотиви носят със себе си символиката за възраждащия се живот, за тези жизнени сокове, които тръгват от земята и съответно излизат вече в цветя, в плодове и така нататък и се сътворяват съответно в накитите и в пафтите, които са използвани и красят панагюрската жена. Колко всъщност златари пазят днес тази традиция? Продължава ли тя да се предава? Тъй като златарският занаят е труден занаят. Безспорно, той е и занаят, който е скъп занаят, защото наистина, освен уменията, които влага един златар, той все пак влага и много творчество. Той е изкуство, безспорно, златарството. Някога през 19 век, в началото до Априлското въстание, т.е. в Панагюрище имало 23 златарници. Тези златари, те са обединени в еснаф, имали са си свой устав, според който са работили. И тази традиция на панагюрската златарска школа продължава след това и в 20 век, но вече към края на 20 век, началото на 21 век, тяхното майсторство е изместено от фабричното производство на златни накити, което, разбира се, е много по-евтино. Но не може да се види това ювелирно майсторство, тази красота, която имат съответно накитите на панагюрските златари. Доколкото споделихте, останал само един жив златар, който е пазител на тази традиция до днес, но той вече е и на преклонна възраст. Ами да, той е наследник на фамилията Златареви. Вие сами разбирате, че и фамилията съответно носи занаята в себе си. Те са наистина едни от най-дългогодишните златари в Панагюрище. Имало и много други фамилии, които са свързани с златарството и с златарския занаят. За жалост, наистина, сега вече няма златари, които да работят. До един момент той също работеше тук в музея, но вече не работи. Много ви благодаря за този разговор. Който от вас иска да дойде и да види тези красиви накити, заповядайте в Панагюрище. Тук предстоят и много интересни събития, които също така можете да посетите. Айше, благодаря ти много. Върнаме в детството ми, защото когато твоята събеседничка разказваше каква е традицията там за продупчване на ушите с подострени златни обички, си спомних, че моята баба така продупчи ушите ми, когато бях малка. Така че благодаря ти за всичко това. Айше Сали, аз не ви представих официално. Тя отскоро е част от нашия екип. Всъщност вчера беше първата изява в пряко включване по повод един ремонт в София. Но ще я виждате често, защото тя се присъединява към екипа на България в 60 минути. Идва от екипа на Посвета и у нашата ни води из цялата София област. София не е България, да, но и тя е част от България. Така че добре дошла. България в 60 минути продължава след малко.
Сега отиваме в столицата на виното, село Брестовица, макар че като я обявявам за столица, сигурно Мелник са първите, които ще скочат изправо. Но както и да е, там вече се подготвя създаването на музей на виното. Осигурено е място за това, старата Влахова къща. Един от архитектурните символи на селото. И този, който днес ще пие вино от извора, както се казва, виждате го в цялата му прелест. Ники Решинов, здравей, Ники. В чудна винарна ми изглеждаш да си. Така ли е или се лъжа? Не се лъжеш, Мариана. Предлагам ти, за да не разочароваме нашите приятели от Мелник, с теб да стиснем ръцете на южната столица на виното, нали? Добре. Както каза ти, намирам се в 200 годишната емблематична Влахова къща в село Брестовица. Един от символите на селото. Виждаш стари бъчви от една наистина стара 200 годишна изба. Тя ще бъде превърната в музей на виното в това прочуто село, което има невероятно вино, но до сега не е имало музей на виното. Всъщност това място е било и едно от последните скривалища на апостола на свободата Васил Левски. Укривал се е тук, точно в тази изба. Представям ви господин Любен Радев, кмет на селото. Както обещахме на нашите зрители, господин Радев, ще дойдем и по тема за виното, а не само за проблемите с водата на Брестовица. Ето, изпълняваме си нашето обещание. Кажете ни как протече реконструирането на тази емблематична за селото къща и каква е идеята ви тя да се превърне в музей? Идеята е Влаховата къща, която е символ на селото и паметник на културата от местно значение, да се превърне в една дестинация на туристи, които посещават и винарските изби, и селото. Един вид разнообразяване на туристическите дестинации. Идеята е да бъде музей на виното с предимно така предмети, предоставени ни от жители на селото. Тук сред нас са членове на една от фамилиите, които дари част от експонатите в момента в къщата. И по този начин с снимков материал от историята на селото. Брестовица има дълга история и богата за произвеждането на грозде, на вино, дори от тракийски времена има открити артефакти. Това да се превърне в една така дестинация за популяризиране на селото ни и, разбира се, разнообразяване на туристическите дейности. Всъщност, Мариана, идеята е страхотна, защото цялото местно население, а и не само, могат да се включат в разкриването на този музей на виното. Тук в Брестовица, във всяка стара къща, със сигурност има съоръжения, вещи, свързани с производството на виното. Представям ви сега едни млади хора, които са ангажирани с това наистина селото да си има музей. Таня и Георги Джингарови. Георги, вие сте един от хората, които така сте изнамерили нещо ваше на вашата фамилия Старо и вече се намира тук в музея. Какво е то? Това са едни стари предмети, които решихме със семейство да оставим във Влаховата къща. Едни от тях са свързани с винарството. Това е една стара праскачка и една виялка, която е служила за отвяване на сламата от житото. Защо решихте? И нека призовем хората, които така да се поразровят по изби, по тавани, по стари, дори изоставени мазета, да намерят нещо и да го донесат тук в музея. Разбира се, то да отговаря на да е запазено, да има някакви критерии, свързани с виното. Разбира се, това първо е един много добър пример за младото поколение. И да дойдат да видят какво са правили тяхните предци. Това е един ориентир, може да бъде за тях в живота. Таня, вие сте горд млад представител на Брестовица, на неговото вино. Какво е за един млад човек да е ангажиран с такава кауза, селото да си има свой музей пък и на виното? Огромна чест и удоволствие. Въпреки това, ние сме столица на виното, както казахте, южната столица на виното. Ние, младото поколение, което сме трябва да помогнем с всички сили да развием колкото се може повече тази столица на виното и да я превърнем в емблема. Ето, Таня един дипломат и си стисна с нас ръцете на южната столица на виното, за да не се сърдят в Мелник. Георги, заповядайте тук да покажем нещата, които вие сте предоставили. Ето е старата пръскачка. Наистина много романтично и стародавно изглежда. Ето е това как се наричаше? Това се казва виялка. Виялка. Ясно учих нова дума. Да, тя е може би на около 120 години. Интересното при нея е, че и все още функционира. Всяка тази машина от тук се е слагал житото с сламата, което е било заедно. Отстрани едни големи перки предизвикват вятър, който отвява сламата и остава отдолу само чисто жито. Това е била
една доста скъпа машина за времето си. Днес може да я сравним с една комбайна, да речем. Страхотно звучи. Нашия колега така леко залитна, а пък още няма вино тук за дегустиране. Нека да се средоточим и на финала да разкажем тази история, която вие ми казахте и с която започнахме тук. Дякон Игнатий се е крил в къщата, в Влаховата къща. Нейният собственик, как е представил той Левски, какви завети е давал на хората наоколо, за да не го издадат? Точно така. Тук цели 18 денонощия се е укривал Васил Левски. Дядо Павло Влахов, който е собственик на къщата, по това време е щял да ходи на панер. И ако случайно Левски е пристигнал в негово отсъствие, той е казал: ще го посрещнете, ще го обличете с дрехи, ще казвате, че е мой син. Ще го скриете добре. Той е пристигнал в Бъчва, укрит, и така прекарва тук 18 денонощия. Добре, много ви благодаря. Ами, Мариана, това е от Брестовица, една богата територия на вино и на много история в бъдещия музей на виното. Обещаваме на нашите зрители, че когато той е напълно готов, призоваваме хората, пак казвам, да поразровят мазета, изби и тавани и да донесат каквото могат тук, за да стане един страхотен музей и да покажем откриването му на живо в България в 60 минути. Обещаваме. Да, и предполагам, че могат и хора, които имат в мазетата си и не са близо до Брестовица, имат в мазетата си такива предмети. Също могат да дадат своя принос, за да стане този музей факт в Брестовица. Сега ще изненадам за въпрос. Знаеш ли кой е Алф? Алф. О, разбира се, няма проблем Уили, няма проблем Мариана, знам кой е, разбира се. Да, не случайно те питам за това. Яде котки, почти като мен. Да, много от нас знаят, очевидно и ти. Та той Алф, косматия извънземен от любимия ни едноименен сериал, се е настанил удобно в ателието на една художничка в Димитровград. Майтап бе, Уили. Всъщност не е майтап, защото Катя Дончева е създателя на фигурата на позабравения герой, който е поръчен от негов фен да бъде изработен. Вижте. Алф от Димитровград е направен от вълна по метода сухопластене, има метален скелет и гипсови отливки в краката. Той е точно копия на филмовия герой, но направата му е доста трудна. Няма как да имам всичко налично, много ме затрудни търсенето между другото на козината, понеже няма как с вълна такъв голям макет, само главата е скулптурирана с вълна. И горе-долу това беше най-близкия вариант, който намерих. Сега с локдауна навсякъде всичко беше затворено, по интернет, където успях да намеря, и така, ма горе-долу цял месец се отиде. Във филма истинското име на дребния извънземен е Гордън Шамуей, той е от планетата Мелмак. Оказва се на Земята, след като корабът му се разбива в гаража на обикновено американско семейство. Аз определено не съм висока, но Алф е истински дребосък. Висок е точно 115 см. Скоро Алф ще напусне Димитровград, за да отлети за Германия, където го очаква фен на сериала. Майстор Катя Тончева вече е започнала и друг по поръчка на фенка от България. Как оцеляват занаятчиите като нея в пандемията обаче? Много е трудно и чакаме да видим лятото, поне да разрешат вече някакви фестивали да се проведат. Там са местата, където може да си покажем възможности, демонстрации да направим, и много е хубаво, когато се организират такива събития. Сега творците разчитат на социалните мрежи, оттам дошла и поръчката за Алф. Единствено по интернет, това е положението. Няма как. В ателието на твореца има различни животни, но също и филмови герои, като сините същества от Аватар, чиято нова серия феновете чакат. Чудна история беше това и доказателство, че ако има желание, има и начин. В този случай, ако трябва да перефразираме в пандемията фразата, ако има желание и фантазия и способности да се адаптираш, има и начин да успееш и да просъществуваш с това, с което се занимаваш. Тази история се разделяме. До утре, разбира се, в 5. А не се притеснявайте за реномето на Мелник като една от столиците на виното в България, защото аз съм сигурна, че колегите от Благоевград бдят и ще скокнат и ще защитят честта на своята област. И ако не тази седмица, то другата до края ще се включат от Мелник. Приятна вечер!